Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Важен Законопроект е, но има неща, които ни смущават като група. Няколко са основните неща. Първо, донякъде съм съгласен с становището на колегите от парламентарната група на Движението за права и свободи. Първият смущаващ фактор е цялостното отсъствие на държавата в този процес, имам предвид процеса на законотворчество. Защо законопроектът не е внесен от Министерски съвет или респективно Министерството на младежта и спорта? Изобщо в целия този процес те отсъстват. Тези, които са отговорни и за спортната инфраструктура, и за правилниците, и за прилагането и така нататък. Те отсъстват. Това налага тая спешност на нещата, която води и до някои недоглеждания в текстовете, които будат недоумени, които явно между първо и второ четене трябва да се отстранят. По принцип ние като група заявявам, че ще подкрепиме на първо четене законопроекта, но имаме своите конкретни изисквания за промяна в текстовете. Първо, да се отговаря строго и категорично по изискванията на УЕФА, които са за провеждане. Второ, подчертавам международните състезания, така както и колегата докладва. И третото е, подчертавам, пак много силно ни смущава тоталното отсъствие на младежта и спорта министерството. Някой може ли да обясни защо? Опита за прехвърляне на отговорността, организацията и подписа върху областните управители, според нас е некоректен. Какво прави младежта и спорта министерството? Защо съществува? Да разпределя едни пари по федерации и да контролира дейността на спортния тотализатор. Този, който трябва да отговаря за спортните съоръжения, за спортната инфраструктура, този, който трябва да удостоверява нещата, е Министерството на младежта и спорта, и това доказва само едно нещо, че имаме пряко ангажиране на държавата в този процес. Тези неща трябва да се изгледат между първо и второ четене. В противен случай ние ще коригираме своето отношение. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Малинов.